Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили отново на нашата електронна поща, започвам с две теми, които повдига Константин Димитров. Първото от тях е каква е тайната на Мерцедес и Льюис Хамилтън, защото Ботас не се представи никак добре в Австралия, както и голяма част от останалите екипи, които имат задвижващи системи на германската компания. Има ли някаква специална химия между Мерцедес и Льюис от една страна и може ли да се каже, че Мерцедес има по-добре работещ пакет, аеродинамична ефективност и изобщо начин на работа на колата, именно при него и спрямо, разбира се, съперниците от Ферари. А втората тема е свързана с тяхното представяне и с това, което каза Фетел като коментар на поведението на автомобила, независимо, че спечели над преварата в Австралия в началната част на сезона. Вече чука на вратата Гран При на Бахрейн, така че трябва бързо да погледнем и резултатите от това състезание, които може би по-добре ще ни ориентират към това какво е разположението на силите. Но конкретно към отделните въпроси. Значи, действително в автомобила на Мерцедес последните години Льюис Хамилтън се чувства комфортно. Има една специфика в начина му на каране, която му дава предимство точно при използване на този тип аеродинамика и конструкция на целия автомобил. Но това съвсем не е нещо специално, нещо извънредно. Спомняте си, че примерно 2016 година и Нико Росберг се справяше великолепно. 2014 също имаше подобен период. Така че автомобила при самото му настройване би могъл да се използва по-добре от един или друг пилот. Валтери имаше дълги периоди, в които действително нямаше добра ориентация през миналия сезон, след като започна сезона доста успешно през 2017 година за първи път като пилот на Мерцедес. При него има едно допълнително огромно психологическо напрежение, което специално на старта на първенството тази година оказа много сериозно влияние, но наблюдавайки зимните тестове, начина му на работа, съм сигурен, че той доста бързо ще намери отново верния път. Не се ли случи това? Той просто ще загуби огромната възможност, която има пред себе си тази година да се представи силно, да запази позицията си в Мерцедес или изобщо да развива кариерата си по-добре напред. Но напрежението си казва думата вече чисто психологически, не толкова от гледна точка на използване на техниката, колкото като проявление на тази свръх голяма натовареност, която има при него. Очаквам наистина да се подобри представянето му. Иначе Мерцедес обясниха много подробно как точно работи задвижващата система, какви са тези специфични начини на трансформиране на енергията в хода на самите състезания и естествено голяма част от останалите отбори не съвсем така изразиха увереност, че всичко е точно по този начин, но те или иначе фактите са такива, каквито са. И аз не смятам, че ако има възможност някои от останалите пилоти, използващи и задвижващи системи на Ферари, не би се възползвал. Но наистина конструкцията на автомобила на Мерцедес е изключително прецизна, много добра, като аеродинамична ефективност може би наистина превъзхожда всички останали, но в същото време има и своите слабости, като една от тях е, например, движението в турбулентен поток отново. Този проблем може би не е напълно решен, нищо, че се работеше много по него. Решени са обаче някои други проблеми, като правилната реакция на шасито тогава, когато нещо се промени в настройките, нещо, което не се случваше миналата година. Тоест този характер на дива, на една непредсказуема дама вече не е в автомобила. Т.е. и там има стъпка напред. Иначе пък, отивайки към Ферари и проблемите, които има Себастиан с автомобила, трябва да кажем това, че новата конструкция на Ферари с удължаването на междуосовото разстояние, с увеличаването на ъгъла на наклон на шасито, в някаква степен пък създава дискомфорт на Фетел спрямо неговия стил на каране. В следващия брой на списанието ни сме направили много подробен анализ на карането на Фетел по принцип и на проблемите, които той имаше в миналото с някои автомобили. Мисля, че е доста любопитен примера, който се дава и с 2012 година, и с 2016 година, и защо се получава по някой път тази
липса на хармония в пилота и в автомобила, нещо за което говорихме при Хамилтън. Как Кими се справя по-добре с автомобили, които имат закована предна част, а задницата може и леко да играе на пистата, просто той харесва този начин на каране. Въпросът е, че сега Ферари има пред себе си също един хоризонт на развитие на колата и ако успее да направи колата достатъчно добра, би трябвало да получи Фетел тази допълнителна увереност, която му дава пък възможността да изяви своя талант, който е при преминаването на завоя с по-голяма скорост, подвеждането на автомобила, сцеплението на гумите и така нататък. Така че предстои да видим в самото развитие на техниката и това проявление на връзката между отбора и автомобила, защото при Хамилтън наистина вече след толкова години работа, след толкова успехи има действително създаване на автомобила около неговите качества. Не, че при Ферари не е така, но просто специално при тези толкова сериозни промени, поне в първите надпревари, може би не всичко е в хармония, да видим как от тук на сетне Ферари вече готвят нов под за Китай. Така че там ще има един напредък, който трябва да е удобен за Фетел. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.